Ваше Светейшество. Първо бих искал да израза от мое име и от името на болница ИСУ. За това, че за поредна година тази прекрасна инициатива е насочена към нашата болница. Това е една огромна помощ за нас, за това да осигурим на децата по-добри условия, в които те да се лекуват. И всъщност, според мен, най-важното в тази инициатива е това, че в нея има много доброта, която показана в най-чистия вид е предадена от деца за деца. Още веднъж благодаря.